Здравейте хора, съм Печенов и днес ще играем UFC Last Team Standing. И ето на нашия тим. И започваме. Снайпери срещу не знам какво беше. Срещу колички, срещу какво да е. Ето там идват сега. Майко, фак. Майко, тук не ми се получи, толкова се завъртя тапанара. Сега ще успея тук. Аре бе, фак. Не ми се получава. Къде е? What? Пази се. Ох, добре. Снайпер. То аз взех всичките снайпери. Какво? То за малко не ме... Фак! Бати тъпия рип. До следващия рунд. Добре, нещо се бъгна. Първия рунд го бяхме спечелили и ни каза рунд лозър. Не знам защо, защото ние спечелихме и аз много се ядосах. Тоест цялото нашия отбор спечелиха, защото аз загубих. Но сега втория рунд мисля да победим. Значи има и самолети, обаче аз не съм много добър с тях. Това мисля, че го знаете. Затова ще караме драйвърс. Добре. Резенторно, да те подпалим и да те смачкаме. Ма те са по-бързи, бе, по-пъргави. Аз вече ще вземам те да е 20-ката тук. What? Добре, фак. Леле, мале. Толкова прави, бе. What? Цели чакай до тук. Аре, излез да е, брат. Майко! Добре, влязахме в друго зенторно, въпреки че не исках точно това, но ме е страх тия да не ме ударят. Защото май някой от тях е доста точен. Айде, малко остана. Фак. Остана. Брато, тия се взели самолета. Наши само на мен трябва да се разчита. Самолет са адски зле, бе. Това не го ли осъзнават? Какъв рип. Тоест не е рип, ами фейл. То сега май не е много опитен. 30. Аз съм 33. Хайде, стана, бе. Качих се. Хайде, бе. Добре, спечелихме. Рунд уинър. Минаваме към втория рунд. И така, хора, започваме с втория рунд. Така, мисля, че виждате, че съм си променил героя от преди, когато ми се изтриха видеята. Тук си взех снайперче. Майко. Добре, сега ще се качи най-вероятно. Не. Добре. Фак. Но съм тук отгоре не съм толкова добър. С колите съм по-добър. Съм много добър снайперист. Всичко виждате и сега. Обърни се, брат. Брат, обърни се. Аре бе! Фак! Рунд уинър! Yes! Не знам как го спечелих. Въртаме се с четвъртия рунд, хора. Резенторно! Разчитам на теб.
Пак не си взех такава, много съм глупав. Мале! То за мало! Фак! Сега ако ме оцелят, ще подея. Не ме оцелих. Не оцелиха количката. Фак! What? Нищо, давай. Значи от тук мога да ме стрелят, се видях. Това ще завием. И се надявам да не ни оцелят. Добре, мисля, че тук... О, да, това е мъртъв. Арбич. Фак! What the fuck? До следващия рунд. Връщаме с петия рунд. Предния го загубихме и тук доста зависят нещата. Горе-долу, ако тук не успеем да спечелиме, може би ще загубим мача. Това ви говоря, че е много важно тук. Майко! Тук това беше на косъм, не знам кое. Това се качи. Доста тъпа реакция. Ще убие и нас, според мен. Фак. Добре, фак. Са доста... То, чакай един бъде по самолета. Той май вече е с самолета. О, да, тапанар. Фака, ю. Той ще се разбие, аз съм спокоен за него. Добре, остават ни двама пич, давай. Нека смачкаме. Далеч. Аре, че си искам да те убия като скачен. Искам да те убия така по най-мазния начин. Оу, фак. Само аз останах, добре. Всички мисля, че разчитат на мен. Фак. Пак ще вземе май самолет. Тапаци. Да, но... На косъм. Бягай. Окей. Айде, разби се. Брат, качи ли са? Да. Добре, давай бързо. Фак. Моля те, качи се, искам да те убия каци. Мале, мен не ми взе никакъв живот. И сега го убивам. О, той е наполовина живот. Спри малко, спри. Не. Майко мила. Тук ли? Не. Добре, и прецаках се жестоко. Добре, вземи живот.
Накосан. Мали! Добре. О! What? Сега ще се качи. Не. Не, уби ме. Фак. Рунт лоза. Хора, както виждате, този рунт ще заложим на самолет. Нямам се да успеем. Ма не. What? Рип. Повече самолет няма да пробвам. Хора, ето ние с предпоследния рунд. Еми, ако тук губим всичко. А какво? Фак. Тъпанаре, сега ще успея. Фак, аз съм рип. Фак. Хора, спечелихме матча. Дава ни 15 RP. Колко парички? Охо, 27 000 близо 30, идеално. И вдигам ранка с 34, идеално. Добре, да видим сега. Мен ми хареса, това ще дам лайк. И да.